Здравейте на всички, аз съм Мойт и това е следващ епизод на Dead Triggered. Не знам какво правихме миналия път и защото все пак не съм снимал от почти месец, защото телефон ми беше на поправка, за което се извинявам. И се извинявам, защото вече няма да има епизоди на Clash of Clans. Миналият, който гледаш е последен. Съжалявам, ама не мога. Давно не е имал епизод на Dead Triggered. Хайде де. Добре. Ох. Боли ме пръстчето. Даже не знам как ще играя. Ме боли и гърлото. И нямам глас. Какво правите вие? Леле. Що 3 бе? Няма, взима по малко демидж. Окей. Няма да ми е проблем, значи. Ей, те ще пръсна. Аре, в шкембето! Обичаш ли шкембе, чорба? Искам много хедшотна. Аре, хедшот. Размазахте. Мри, бе. Не те обичам. Ще умреш, бе. Ще умреш спокойно. Нямам глас днес. И вчера нямах. И онзи ден нямах. И по-онзи ден. Тази седмица нямам глас. Идвайте ми още. Аре. Не е страх. Аре, нали сте много силни, много корави. Аре. Нека сте много добри. А това падаше ли? Не. Как ще пада? Спечеля. Минах мисията. Да, много съм добър. Ой, доста кинти. Тякото. Не знам какво стана. Има нова апдейт на Clash of Clans. Обаче все пак не мога да ви го покажа. Знаете защо? Пак съжалявам. И пати кеф, ама няма дам 5 лева за това. И аз. Но купа. Не искам. Не искам, какво стана? Ти си невъзможен. Може би ще кача също и интро. Вече ще имам интро скоро. Килчета. Още едно. Да спечеля. Аре, не ме интересува. Аре. Бати то как повръщаше. Аре! Стам се ядосва. За какво да се ядосва? Грозоти. Това е най-хубавия начин, ако видите грозотия. Сега последвайте моят съвет. Като видите грозотия, не се замисляйте, просто я гръмнете. Това е най-добрия начин. Идвайте още. Вие сте много грозни, много силни. И много бързи. И отвратителни. Човек, имаш петно на ризата, дай го изчиста. Всички имате петна. Да ги изчиста ли? Петна. Аре, да ти изтрием петното и ръката да ти изтрием. Като я щупим, разкъсаме с един патрон. Ой ти. Гръмнах ли те? Ясно ли ти? Разпална се. Изчезна.
Двама. Двама дядо Колетовци. Колко подарка ще имам? И те някакво. Не, беше непослушен, биеш приятелчетата ми. Кои? Тия зомбите ли? Те са тия така ли? Но няма товска шапка. Аз ти си повръщал върху мен. Не е ли достатъчна награда, че идваш тук и си поднасяш грозното лице? Ти си мъртъв. Печеля. И няма скоро да съм с това приложение, защото много ме нерви някакво е така да правя същия, кой ще свършим клипа. Обаче може да е малко кратичък, за което съжалявам. Кеф. Получих нещо. Да, може да си купа оръжието. Ще си купа оръжието в чупката. Оръжие. Да си купя аз. Сега. Да, може да си го купа с пари. Не. Това преди можеше само с такива. Вече имаме такова, което е год. Какво стана? Това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал, ако е така. Харесайте го, споделите и се абонирайте за мен. Това ще е всичко от мен. И до скоро!